Здравейте, потребители на Vbox, аз съм Dark 961 и това е още пети епизод на How To. Получих много съобщения много лични съобщения как така правиш, качваш в Vbox, а пък той е в YouTube. И сега ще ви покажа. Значи за целта трябва да сте регистрирани в YouTube и Vbox. Значи, първо отваряте едната страница Vbox, другата YouTube. Извинявам се за бавния интернет, но в момента нещо правите нещо това. Значи, цъкате първоначално е тук на кача видео. След това идвате тук, цъкате на качване и тук нали си качвате. След това копирате линка на видеото от YouTube от друг сайт и го пействате. Цъкате прикачи, то ви излиза там, както се едно скачвате обикновено. Траскате си там нещата, това е. Дано съм ви помогнал и чао!